Здравейте, уважаеми съграждани! Добре дошли на събитието, организирано от Сдружение Развитие за Пазарджик, на което има за цел да представи кандидата на Сдружението за кмет на община Пазарджик за предстоящите избори, както и екипа на Сдружението, част от екипа, не цял екип, който е натоварен да работи за програмата за развитие и управление на града, развитие на града през следващите години. Защо е такъв формата? Не знам това дали, т.е. говорихме с колегите, дали е правилно преди. Нашата амбиция е да стане разговор. Предвидихме и затова така го обявихме. Всъщност първоначално го бяхме обявили като гражданско интервю. С цел онзи и онези, които са кандидати за кмет, по-скоро онези, да може хората да им задават въпросите, да изградат своята преценка и да вземат решение как да постъпят на предстоящите избори. В случая кандидатът е един, но това не трябва да променя съдържанието на събитието, така както сме го организирали. Редно да кажа няколко думи за себе си, но може би преди това ще поканя екипа, част от хората, които работят по програмата за развитие на града, да дойдат отпред и след това ще продължи нататък. Така че Евтин Янев, инженер Евтин Янев, Николай Пандесов, Николай Янев, архитект Лурджи, Людмил Найденов, инженер Иван Иванов, инженер Тодор Калянов, Венера Нестерова, и така ще спрем за сега. Идеята е все пак в екипите, които работят, се записаха над 40 човека или там някъде бяха, но бяха мисля, че около 40 човека. Някои от тях са по-активни, други по-малко. Хората, които сме излезнали отпред, са може би най-активните и за това те и ще понесат тази отговорност да отговарят на вашите въпроси. Предлагам да седнем, т.е. да седнете, аз ще стана прав още малко, след което ще продължим с разговора. Чувствам се длъжен да кажа в тази ситуация няколко думи за себе си. Знам, че тук голяма част от хората ме познават, не знам обаче, разбира се, дали толкова добре, и разбира се, друга голяма част от хората не ме познават. Казвам се Ангел Василев, както стана ясно вече, номиниран съм за това да участвам в изборите като кандидат за кмет на общината. Роден съм в Чирпан, но живея в Пазарджик от 8 годишен, може би всъщност 9, т.е. от трети клас, с моето семейство, баща ми е инженер, майка ми е учителка по български език и литература, имам сестра, по-малко от мене. Средното си образование завърших в града, в спортно училище, където... Браво, да. Има мои съученици и приятели. Спортното училище ме възпита в спортен дух и други умения. С модерен петобой, тренирах модерен петобой, след това отслужих военната си служба, първо в школата за запасни офицери една година, след това бях разпределен в Кресна. След казармата съм учил в влезнах в техническия университет, продължих образованието си след това в университета за национално и световно стопанство, със специалност териториални системи. Не знам дали тук да го кажа най-накрая. Водихме спор с моята съпруга, като говорихме как да представя собственото си семейство. Ще го оставя най-накрая. По това време някъде започнах да се занимавам с бизнес, говоря началото на 90-те години. Това, което съм познат, вероятно за повечето от вас, е с бизнеса ми като основател. През 1994 година, заедно с няколко мои приятели, създадохме ТРК, след това се включиха и други хора и ние развихме компанията от едно невръстно мъничко детенце до това, което е в момента. 29 години това правя. Аз управлявам и заедно с
хората и моя екип в компанията развиваме и се опитваме да предоставяме добри и качествени услуги на хората, но това не е все пак сбирка, за да прави реклама на компанията. Важно е, за да разберете, че едно от нещата, които ми дава самочувствието, да съм сега изправен пред вас, е това, че всичките тези години съм се чувствал способен и съм развил уменията си като управленец. Моето семейство е съпругата ми и двамата ми прекрасни сина. Аз работя заедно с моята съпруга, тя ми помага в работата в компанията, Марина Василева и синовете ми Чавдар и Кристиян. Пропускам ли нещо позитивно? Мисля да тук да спра с това нещо и да се фокусираме върху това, за което сме се събрали. Още само няколко думи, за да разберете моите лични възгледи, защо се хващам с тази работа. Записал съм си за по-лесно. Вярвам в екипната работа. Смятам, че от един човек нищо не зависи. Това е нещо, което ме е научил бизнеса и съм абсолютно убеден. Затова и когато създавахме развитие за Пазарджик, първото нещо беше да поканим и продължаваме да сме отворени и всъщност аз отправям призив към всички вас да се включите. Това не е политическо движение, това е гражданско, това е сдружение, което има за цел да намерим по-добри решения за нашия град. Вярвам в екипната работа и вярвам в това, че никой сам човек нищо не може да направи. Политиката, ако това наричаме политика, е нещо, което смятам, че също така се прави отдолу нагоре. Затова и с моите колеги в развитие за Пазарджик решихме, може би не е уникален модел, но много рядко се случва в Пазарджик, да каним хора разнообразни, такива каквито всъщност много хора се включиха без да ги каним, те просто ни намериха и станаха част от движението, но решихме ние да провеждаме вътрешни избори. Това е нещо, което смятаме за важно. Може би се учим, смятаме, че това, което направихме като листа за общински съветници, беше демократично. При избора за кмет не се получи точно така, там в крайна сметка имаше един номиниран кандидат, така че и реално избор там нямаше, но имаше един процес на разглеждане и търсене на възможно най-добрия кандидат. Това, което също вярвам, е, че е необходим контрол. Аз никога не съм се занимавал преди това с политика. Пак уточняваме, че всяко една гражданска инициатива, свързана с намеса в някаква форма на управление, местно самоуправление или каквото и да е, форма на политика. Тя не е този тип политика, каквото повечето от нас гледаме по телевизията. За мен е за първи път. И това, което всъщност аз не виждам и много ми се иска при нас да съществува, е контрол. Виждам хора, които биват номинирани, издигани, след това отиват някъде да представляват гражданите или своята политическа партия. И след това те може би забравят откъде са тръгнали, защо го правят, нарушават може би някакви принципи. Може би казва, че политиката е изкуството на компромиси и да водиш преговори. Аз обаче смятам, че истинската политика е нещо, което трябва да има усилен контрол. Ако политиката се прави отдолу нагоре, тези, които издигат кандидатите, трябва да имат и готовността във всеки един момент да ги отзоват. Това е нещо, което съм готов сега пред вас да декларирам, че ако изневериш или направиш така, че се отклониш от тези цели, които са заложени като фундаментални в това движение, си дължен след това да се оттеглиш и да си подадеш оставка. Още нещо. Вярвам в това, че тъй като нашата община през последните години е фокусирана върху една длъжност, кметската, и може би личността повече върху един човек, смятам, че това не е правилно. Конституция, Общинския съвет е фундаменталната основа на една община. Смятам, че е много важно избора за общински съветници да бъде правилен. Хората, които са в Общинския съвет, са натоварени с изключително отговорната роля да контролират кмета, защото иначе, това, което говорих за контрола, най-лесно би обягнало.
И също така смятам, че това не се случва през последните години в нашата община. А иначе за Пазарджик, както Битълс пееха, имам една мечта. Моята мечта е този прекрасно разположен град с две летища, Пловдив и София, да се превърне в това жадувано място за семейен живот, защото смятам, че това е много подходящ. Разбира се, тук колегите от градоустройство ще ви разкажат и още доста хубави идеи за града. Както се казва, да бъде търсен и съм сигурен, че все повече хора ще се връщат, не просто ще го избират да отвеждат семействата си, защото така е перфектно разположен с толкова много възможности за бизнес наоколо. Аз смятам, че вътре и в самия град възможностите могат да се увеличат все повече и повече. То е страхотна перспектива. Извинявам се. И за да не бъда отекчителен, тук ще ги скипна разни неща, да съм си ги записал. И ще кажа само още малко. Моите лични умения малко повече са насочени в технологичната сфера. Сигурно това нещо е свързано с работата. С екипа по електронно управление имаме много хубави идеи. Аз смятам, че може да постигнем страхотни резултати, когато говорим за перспективата на града. Работим и правим своята програма, план за управление. Смятам, че гражданите могат да получават много по-евтино и удобни услуги. Да не взимам сега тук функцията на хората и колегите, които ще разкажат за това. И спорта, разбира се, както се разбира, модерен методолог съм. Спорта е нещо, което винаги е в сърцето ми. И сега съм активен спортист. Няколко спорта упражнявам, но вярвам, че спорта не вече трябва да бъде масов. Спорта е нещо, което трябва да е за децата, за гражданите, за хората, които живеят в града, защото спорта е здраве. Завършвам с един въпрос, който съм си задавах, защо в крайна сметка приех номинацията. Мога да говоря за дълг, за гражданска воля, за промяна и така нататък. Споделям ви, уважаеми съграждани, аз имам лично непоносимост към безпардонното, некомпетентно, незаконосъобразно, смятам, мога да кажа, че неморално управление на този град през последните години. Ние казахме, че нашата кампания няма да бъде негативна, но в крайна сметка, ако искаш да постигнеш нещо ново, трябва да знаеш каква е базата и това, което в момента ние имаме. Това е моя лична визия. Разбира се, никой не ангажирам с нея. Но това може би е най-вече това, което ме накара да приема тази номинация. Аз вярвам, че този град заслужава много повече и тези пороци трябва колкото се може по-бързо да бъдат изтръгнати. Сега, това беше моята лекция. Разбира се, не беше така приключа малко. И бих искал да дам думата на моите колеги. Не знам по какъв ред, не сме правили предварителен сценарий. Да се представят, може би сега и те малко повече за себе си, но и да започнем да говорим за реалните проблеми или перспективи на града. Най-вече бих искали да очакваме и вашите въпроси, удобни, неудобни, такива каквито са, не ни щадете. Аз съм се приготвил да отговарям на всичко, с което може да ме питате. Мене лично. Откъде започваме? Да, извинявам се. Добър вечер, казвам се Венера Несторова. Образование съм социолог. На 46 години съм. В момента работя в частна фирма. Имам син на 20 години. Работила съм 6 години като учител по философия. Радвам се и благодаря, че ми даде думата, за да продължа няколкото основни идеи, заради които аз съм всъщност тук. Политиката са ме учили, докато бях студент, че е грижа за човека.
развитието и растежа, това са нашите деца. Това е потенциал. И сега се опитвам да ги свържа, за да можем, нали, да направим най-доброто. Нашите деца не искат да се връщат в Пазарджик, тези, които вече са студенти. Някои от тях избират чужбина, други по-големия град. Силно се надявам някаква част от тях все пак да се върне, да води пълноценен, смислен живот, да не съжалява за избора си. И как ги виждам аз нещата? Аз съм в групата, която подготвя програма за култура, образование и социални дейности. Няколко неща искам само да кажа като наша основна философия. Работи се по тези теми и към момента, но всички ние сме пътували, видяли сме в другите градове, как културата навлиза в ежедневието на хората, как нещата се случват по един сякаш по-атрактивен за младите хора начин. Пример ми е Пловдив, например. Какво си представям аз, че трябва да се подобри? Тези деца, които непрекъснато в телефоните и таблетите си следят някакво неясно за нас съдържание, трудно имаме време да говорим с тях, смятам, че трябва да са заобиколени от повече култура. Как се случва това в съвременния свят? Идеята е на мои близки, които се занимават с култура. Създаване на поп-ъп галерии и най-различни други събития. Те изкачат буквално на улицата сред нас. Така няма да се налага да изкачим втория етаж, за да отидем да посетим галерията художествената. Много хора не са го правили, макар че всички знаем къде се намира. А тя ще слезе долу при нас. Същото може да се случи и с най-различни други културни прояви. Да не изреждам, всички вие знаете, Пазарджик е жаден за култура. Театъра се пълни, никога няма билети. Всяко едно събитие, което носи културно съдържание, би било прието с радост. И според мен ще даде съдържание на нашите деца. Ще им даде смисъл, ще им даде взаимодействие, с което те съответно да изградят себе си, своите потомство като едни смислени и така модерни хора, на които пък ние залагаме, за да развиваме. Какво е необходимо, за да развиваме? Благоприятна среда за инвестиции. Нали, все пак това е бъдещето, да можем да създадем такава среда, че нашите деца да се реализират по-успешно. Нашите деца не са ориентирани особено. Ние самите също не сме били добре ориентирани. Но в днешно време има възможности по такъв начин да си съдействат професионалното и образователните институции, че да има по-добра ориентация, да има по-смислена перспектива и по-ясен хоризонт. Това, което в образованието виждам като добра възможност, знам, че се прави, знам, че нали, няма да измисля нищо ново, е по-добро взаимодействие между професионалната общност, бизнеса и учениците. На всяко едно ниво. Дали ще е в ранна ориентация професионална, дали ще е професионалните гимназии и така нататък. Това са неща, които вярвам, че ще дадат добър резултат. Повярвайте, правила съм го с ученици. Даже се шегувахме, че доста хора съм изхабила, отидоха да учат социология заради мен. Нали? Просто знам, че това увлича. Знам, че този пример е това, което искаме да виждат децата ни. Когато един човек е успешен, когато се е реализирал, когато дойде и говори с нас, това ни вдъхновява. Нямам идея да ви занимавам с всички точки по програмата, за която работим. Надявам се, че нали, с моето изказване ще приключи така леката част от срещата ни. Все пак очаквам, ако някой от вас желае да зададе въпрос или нещо, което го счита за проблем или смята, че трябва да се работи в тази посока, ще бъде добра обратна връзка за нас. Благодаря ви. Здравейте, приятели! Иван Иванов се казвам, някои от вас се познаваме. Защо се включих в Сдружението Развитие за Пазарджик?
Аз съм много голям противник на това. Повече от 2 мандата кмет, общински съветници, ако щете и депутати. Да. Но няма политическа воля тия деца там в парламента да вземат такова решение. Правил съм опити, абсолютно неуспешни. И бях се отказал да участвам в каквото да е мероприятие политическо, все пак има и малко политика. Когато ми се обади Ангел Василев и отраз казах, окей, включвам се. Защото аз му имам много голямо доверие, ние се познаваме от много отдавна и той е човек с капацитет и възможности и идеи за развитие на нещата в Пазарджик. И с това реших въпроса. Ако питате с какво ще се занимавам, аз имам идея да се възстанови зеленчукопроизводството в Пазарджик и общината. Това са традиции. Ние сме произвеждали толкова много неща и сме изнасяли къде ли не по света, но някой трябва да има инициативата и да поведе хората в тая посока. Вярвайте, това ще се случи. Няма да говоря много, имам достатъчно богат опит и искам да призова всички вас. Респект и уважение към кандидата за кмет на Сдружение Развитие за Пазарджик. Казвам го от душа и сърце. Дали ще успеем да го реализираме и да го направим кмет, зависи от всички нас. Много вярвам, че ще успеем и всички в един момент след края на месец октомври ще се поздравим с победа. Благодаря ви. Здравейте, Евтим Янев се казвам, строителен инженер съм. Доскоро имах фирма строителна, която приключи работа, с общината не съм работил. Радвам се, че сме в тази зала, която има духа на предците ни, направена в началото на 19 век, без бюджети, без фондове, без дарения, всъщност дарения, извинявам се, но дарения и събирани пари от хората, които са дали своя дан, кой с труд, кой с пари, за да построят и да ползват като зала на духа, сграда на духа. Хубавото е, че сме в нея днес и духа е друг, както Народното събрание беше преди да се преместят партийния момент. Мен ме ангажираха, се занимавам с бюджета на общината. Доста години го наблюдавам и имам виждане за него. Основният проблем в средствата, които общината събира от всички нас, било чрез данъци, такси, продажби на имущества, които са общи, било чрез държавни субсидии, средства от държавата за здравеопазване, образование и други, идват в общината и вие не знаете как се разходват. Утре, мисля, че утре публично обсъждане на приемането на бюджета, отчета бюджета за миналата година. Прави се в 11 часа, примерно, на хората им е неудобно, няма как да отидат и това минава без да придобие гласност и да се чуе точно къде са отишли тези пари. Второ, планирането на тези бюджети, които до сега са извършвани, няма как да планираш, че ще получиш 151 милиона, както беше предишната година, а отчетът тази година, миналата година да бъде 141 милиона. 10 милиона все пак. Някак си не става. Нещо има нефект. Второ, разпределението на тези средства. Важно е за какво ще отидат, как ще се разпределят и по какви параграфи ще се изхарчат. И закона го изисква. Трябва да се харчат прозрачно, ефективно и икономично. Така че с по-малко средства се направят повече неща. Няма как едни и същи фирми, които работят в района на община Пазарджик вече 15 години, да не могат да бъдат заменени с други, които биха дали по-евтини цени. Така че тук има нещо, което не е както трябва и би трябвало да се промени изцяло.
поех ангажимента да помагам на сдружението с всичко, което мога и знае, без да имам някакви намерения да участвам в бъдещи структури на община и така нататък. И ще го направя, защото разбрах, че партиите няма да свършат тази работа. Когато ти казват от някаква друга висшестояща структура как да постъпиш, какво да направиш, как да гласуваш, кого да издигнеш, това не е работа. Тук избрахме членове на Общинския съвет, кандидати, избрахме кмет съвсем прозрачно, демократично и го предлагаме на обществеността да го припознае и дано избере. Благодаря ви. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Радвам се, че виждам пълна зала в залата на читалище Виделина. Казвам се Петър Молиджев. Роден съм в Пазарджик на 54 години. През целия си съзнателен живот до сега съм го прекарал в град Пазарджик. Като ученик завършил съм математическа гимназия. Единствените години, в които не съм бил в града, са военната ми служба и по време на следването ми в университета по строителство, архитектура, строителство и геодезия. Семеен съм, с съпругата ми също е архитект. Имам 2 деца, момиче и момче. Момичето вече е софтуерен инженер, младежа е първи курс фотография. През целия си професионален път съм работил в Пазарджик, като се занимавам основно с инвестиционно проектиране. Имам фирма проектантска и се занимавам с инвестиционно проектиране на сгради и устройствено планиране, така нареченото сред колегите градоустройствени проекти. През последните години изпълняваме обществена за мен дейност и професионална строго към Камарата на архитектите регионална колегия Пазарджик, като в момента съм председател на съвета на регионалната колегия. И във връзка с тези ми ангажименти като председател на регионалната колегия, доста пъти се налага да вземаме позиции по обществени теми, които касаят градоустройствени проблеми и въобще различни намеси в градската среда, къде добри, къде лоши, за съжаление, в последните години по отношение на градската среда в Пазарджик. Както всички, вие първо мога ли да ни извините, защото може би в това до някъде да има някакъв чар, но никой от нас не е професионален политик. И се изказваме по-скоро в сферата, всеки от който е ангажиран. Специално мен Ангел ме извика и ме помоли, дай да направим нещо така, че града да се промени към по-добро. Така да помолим да се срещнем и да поговорим по тази тема. Аз съм включен в групата по градоустройство, към която подготвя програмата на Сдружение развитие за Пазарджик. И тя е една от най-отговорните, но и темите в нея са тези, които ни засягат всеки ден. Даже това си коментирахме кой какво трябва да каже. Темите на нашата група всеки от нас се сблъсква още за излизането от вкъщи. Основният проблем, който се забелязва не само в нашия град, а в повечето градове и в Европа и по целия свят напоследък е, градовете ни се превърнаха в плен, в доминация на автомобилите. За съжаление, това от едно удобство в годините се превърна в някаква тежест. Самите градове не са проектирани за такъв тип и толкова много автомобили. Градовете се превърнаха в паркинги, улиците са постоянно пълни и така. Основните насоки, които биха облегчили това нещо, а и това е едно
същевременно завръщане, така да кажа, на Пазарджик към неща, които бяха типични в годините, понеже Пазарджик е концентричен град с кратки разстояния, компактен, равнинен релеф и самия той предполага да се ползват алтернативни видове транспорт. Самия Пазарджик беше известен с това, че е пешеходен град и град с велосипеди. За съжаление, в последните години по повечето пешеходни тротуари, където ги има, са в много лошо състояние, особено кварталните тротуари, чисто физически като инфраструктура, като състояние на плочки, бордюри и където ги има са и заети от автомобили за паркиране. За да се намали това движение, трябва да се стимулира пешеходното движение, велосипедното движение и, разбира се, да имаме един качествен градски транспорт, удобен, който да помогне на гражданите да оставят автомобил. Предполагам повечето, като гледам присъстващите в залата, аз лично не си спомням да съм ходил на училище с автомобил. По една или друга причина аз минавам често покрай училище Батаклиев, понеже ми пътя до офиса от там. И сутрин е някаква, не знам какво да кажа достойно, за скрита камера, какафония от автомобили. Какво пречи на хората да тръгнат 10 минути по-рано, да заведеш детето си до училище, да поговориш с него, да го запознаеш с сгради, с хора от квартала, а го качваш на задната седалка и почваш да му насаждаш агресия и нетърпение към всички виждащи се около теб. Също така традициите в използването на велосипеди в Пазарджик. Ще ви дам един пример, това е личен, но е показателен. Моя дядо, Бог да го прости, понеже имахме место в Дубровница, всеки Божи ден ходеше от Пазарджик до Дубровница да си обработва там земята. До 82-3 години го правеше това нещо. И живя до 94. Сега това е невъзможно. Невъзможно е дори да идиш в парка с колело, където единствено там може да се кара. А Пазарджик имаше изградени множество велоалеи по всичките основни улици. Просто в последните години те не са поддържани. Необходимо да се изгради една взаимосвързана веломрежа, като приоритетно трябва да се ремонтират съществуващите велоалеи по основните линии. Трябва да се провеждат и мероприятия за стимулиране на пешеходното движение. По основните радиални улици, които са към центъра, трябва да се осигури безпрепятствена възможност поне единия тротуар да може да се ползва от пешеходци. С ограничителни елементи за предпазване на спиране на автомобили и така нататък. Другото, което е пак в, така да я кажем, в борбата с автомобила или може би съжителството по-мирно с автомобила, все пак трябва да някъде да мислим за паркирането на всички тия коли. Моята идея е основна. Да стане неизгодно ние да ползваме автомобили. Не е нужно всяко семейство да има по 2 или 3 автомобила. Никой преди ги нямаше и се справяха. Като има транспорт, като има възможност да се ходи спокойно. Едната от идеите е да се актуализира и да се приема нов генерален план за организация на движението на Пазарджик, който да въведе използването на еднопосочни улици. В малките улички в центъра те по една или друга причина вече на практика функционират като такива. Но понеже това не е уредено, са причина за множество скандали и противоречия всеки ден. Тук в уличките около центъра вече почти навсякъде по големите булеварди едната лента е заета от паркирани автомобили. Трябва да се въведе ограничение за паркиране, за скоростта в центъра, според мен не повече от 30 км в час и това ще даде възможност улиците да се превърнат все пак в някакви споделени пространства, които да
спокойно да се ползват и от велосипедисти, от пешеходци и от автомобили. По този начин при еднопосочна организация на движението едната лента може да се използва за паркиране, другата да е за еднопосочно движение. Другите резерви до някъде, където ги има в областта на паркирането, трябва да се проучи внимателно местата в кварталите с комплексно застрояване за изграждане на евентуално подземни и етажни паркинги. Имам безброй такива примери вече и около нас, съседни страни, Румъния, Македония дори и така нататък, докато пък и в България. За съжаление, при нас, вместо да имаме някакво подобно съоръжение, имаме кафене, което вече не работи. Другата идея и основното натоварване автомобилно в града е от граждани на общината, които ежедневно пътуват от другите населени места към общинския център. Това би се решило с една добра организация на градския транспорт, с изграждане на някои буферни паркинги в основните направления, които са за вход в града, около входа от Пловдив, примерно около гарата и около входа от магистрала Тракия. Понеже Евтим отбеляза, важно направление все пак в нашата група беше да се опитаме да запазим и духа на старите сгради в Пазарджик. Дължим го на това, че се намираме в един сграден паметник на културата. В град Пазарджик има над 140 декларирани културни ценности, от които имаме доста сгради, като църквата Света Богородица, читалището, часовниковата, Старата поща, които са национални културни ценности. Трябва да запазим този дух, защото, за съжаление, в последните години малко по малко го губим. Трябва да търсим някакви данъчни облегчения и стимули на собствениците да поддържат сградите. Трябва да се актуализират списъците с паметниците на културата, които са за Пазарджик, както се налага някои от сградите, които са строени в по-ново време, епохата на модернизма и след войната, да се впишат и те като паметници, за да има някаква по-ефективна защита и върху тях. В общи линии също така да не забравя другата една от темите, които разработвахме за поддържане на зелената система в Пазарджик. По отношение на големите паркове, наистина трябва да се признае, че се направи доста в последните години. Въпросът е, че те стоят някакси изключени от подход велосипеден и пешеходен до тях. Необходимо е по основните радиални улици да се поддържа едроразмерна растителност, да се направят по обиколните улици зелени клинове и наистина един пропуск, който пак бих ви помолил всеки да си спомни. Училищата в кварталите бяха средище на квартала. Сега почти всяко училище събота и неделя и в извънучебно време е заключено. Аз в моето училище, основно училище Любен Каравелов, сме играли в футбол, събирахме всички там. Сега идеята ми е тези училища, и не само моя идея, това по принцип е така обсъждана идея като възможности в градоустройството, тези училища да се превърнат в своеобразни градски центрове за кварталите. Ако трябва с определени архитектурни намеси там да се направят някакви амфитеатрални пространства и други, които да дават възможност за изява и извън учебно време да се състоят събития, това за което и колежката спомена. Друга възможност за насърчаване, да не забравя само за пешеходното движение, е и също така организиране на подходящи инициативи и за стимулиране на самото пешеходно движение, да се покаже на гражданите какво би било, ако се откажем някъде от автомобила. Това би могло да стане с частично затваряне на някои от улиците в определени празнични дни, с организиране на събития на самите улици,
примерно квартални кулинарни дегустации и така нататък, колкото и да звучи ексцентрично, но все пак това сближава хората помежду им и ги прави общност. В общи линии това са темите, а мога още много да говоря. Не знам, 100% пропускам нещо, затова съм убеден, че след като, понеже програмите все още се работят, ще бъдат публикувани и всеки от вас ще може да се запознае с нещата, които според нас са важни и смятаме да ги предвидим. Пак ви моля, след като така се представим всички, наистина да се получи някаква дискусия. Убеден съм, че в темата, която аз засегнах, може би ще има най-голяма реакция. Благодаря ви за вниманието и се извинявам, ако съм ви получил. Добър вечер на всички. Казвам се Людмил Найденов. Както се помня, се занимавам само с спорт, с нищо друго не съм се занимавал. До 35 години играя професионално волейбол, а след това сега съм спортен менеджер. И след като Ангел Василев ми се обади, а ние сме съученици с него в спортно училище Пазарджик и се познаваме много добре, за да му помогна тук, най-вече в спорта, защото това с друго не разбирам, не мога и да говоря толкова много, защото това не ми е силата. Специално в спорта Пазарджик последните години се направиха доста неща, не мога да се отрече, но просто политиката е сбъркана. Тук е направено така, доста средства се похарчиха, като рекламна кампания малко. Да се снима, да се покаже, а не се мисли за децата и за школите. И най-вече там да се наблегне, най-вече и после, като вече навършат определена възраст, да им се даде възможност в тия отбори, където се направиха тук и футболни, и волейболни, други да имат възможност и шанс да продължат с това нещо. А в момента това го няма. В момента се залагат само на наемници, които днес са тук, утре ги няма и местни момчета няма. Това според мен трябва да се промени. Сега подробно изучението в момента да го обяснявам, но в общи линии това са нещата. Здравейте! Казвам се Николай Пандезов. Доста от вас ме познават, сигурно има такива, които не ме познават. Също съм завършил спортно училище, живял съм в Пазарджик, роден съм в Пазарджик, живял съм до 17 годишна възраст. След това направих една пауза, 19 години живях в София. И след това се завърнах в 2005 година, се завърнах пак в Пазарджик, за да живея и да развивам бизнес тук между моите приятели, роднини, където се чувствам най-добре. Както казват хората и поговорките, камък се тежи на местото. София е хубава бизнес среда, живях там 19 години, както споменах, но в Пазарджик има спокойствие, има също среда, в която може да се прави бизнес, хората да живеят добре, децата да растат, да се учат, но за целта трябва всички ние да помогнем на града и на самите нас, това нещо да се случи. Аз участвах в групата по не е толкова активно, най-активен беше архитект Мурджев, Калоянов, инженер Калоянов, групата по архитектура и участвам в групата по спорт, защото съм бивш възпитаник на спортно училище Пазарджик също. Познаваме се с Ангел Василев от 6-ти клас, от Людмил Найденов също от 6-ти клас. Ние сме приятели. Подкрепям
Ангел Василев във всичко, което прави, времето, в което се познаваме, той също мен, всички приятели и в това начинание пак сме заедно. И се радвам за това. Това е един много доблестен човек, много честен човек, премерен, интелигентен и много други качества. Няма ги забравявам. Доста хора от вас го познават. Другите ще имате възможността в кампанията да го познаете. Смятам, че той е правилният избор за града. По отношение на градоустройството, Петър беше много подробен. Наистина има много какво се желае за развитието на града. Съответно, трафика, улиците, неуредени. От много дълги години транспортна схема на града не е променена, което и не е съобразено наистина с всичко това, което се случва около нас. Всяко семейство има по кола, 2, 3 даже и така нататък. Тротуарите са в окаяно състояние, улиците са в окаяно състояние, канализационната мрежа е в окаяно състояние. Пропусна да спомена, че се занимавам дълги години с строителство и в момента. Смея да твърда, че това са страшно важни неща за Пазарджик. Затова града, лятото мирише недобре. Канализацията не е предвидена за такива сгради, които се строят в Пазарджик. Виждате ремонтите на ВиК Пазарджик, че са чести навсякъде. Дори нови асфалти се режат и се правят ремонти, защото просто мрежата не издържа. Това е нещо, което трябва да се работи също много сериозно. Съответно, паркиране и така нататък, господин Петър може да ги обясни. Смятаме, че аз и всички тук, които сме се събрали и се представяме днес пред вас, че парите на пазарджиклията и тези, които общината като данъци има годишно, не се разходват правилно. Мога да ви дам примери. Паметник на Св. Елена Константина за 600 000 лева. Имаше някакви дарители и така нататък. Просто за нас не че е лошо да има такъв паметник, но смятам, че има много по-крещяща нужда града от улици, тротуари и градска среда, отколкото паметник. Същото нещо и с градината на света, която се очаква да се открие за 800 000 лева. Не знам. Инженер Янев ще каже там абсолютно такава ли е. И в общи линии правим нещо, което да, наистина красиво ще бъде, но града ни е под всяка критика. Чистотата под всяка критика и така нататък. За спорта мога да добавя, понеже в тази група участвам, мога да добавя неправилното разходване на средствата, които Общинския съвет одобрява за спорт в Пазарджик. За миналата година, това са официални данни, има гласувани 3 400 000 за спорт в Пазарджик, от които само 500 000 миналата година. Това се чели. Само субсидии. Значи от които много малко част отиват за масовия спорт, отиват за клубовете, да кажем, борба, щанги, модерен бетобой, шах, ако искате и каквито ще други спортове. Там се разходват много малко средства и се набляга на
имиджа на футболния отбор на Пазарджик, на Хебър Пазарджик и на волейболния отбор Хебър Пазарджик, които са организации с нестопанска цел. И общината по закон по принцип не може да спонсорира такива организации. Въпреки всичко, община Пазарджик гласува тези бюджети, дори в бюджета за 23-та година са заложени 4 милиона и половина, които 4 милиона и 5 милиона и 200, значи грешна информация, но имаме тук финансист. 5 милиона и 200 хиляди, които пари също ще отидат за тези клубове. Ние смятаме, че с много по-малко средства може да се достигнат същите успехи, само че в масовия спорт. Тези организации с нестопанска цел могат да се финансират от спонсори. Доколкото знаем, има такива. Не знам дали парите са достатъчни, но тук въпросът не е какви спонсори има, въпросът е как общината разходва пари, които не бива да разходва. И Общински съвет го гласува това нещо. Съответно, всички знаем, че всичко, което се предложи Общински съвет, се гласува. Много малка част от решенията срещат отпор граждани и почва се шуми и там вече се проварят разни сделки. Няма да говоря назад, всички сте чели, интересувате се, щом сте тук и търсите промяна. Аз смятам, че хората, които сме тук, сме промяната за нашия град. Това искам да кажа, може да се говори много, но това е по време на кампанията. Благодаря ви. Добър вечер, аз ще бъда по-кратък. Казвам се Тодор Галоянов. Семейен съм на 56 години, имам прекрасно семейство. Живял съм до сега в Пазарджик, работя тук, занимавам се с строително проектиране на конструкции. Искам само да отбележа, че с удоволствие се включих в сдружението по единствената причина, че до сега аз не съм виждал друго такова демократично, изградено отдолу нагоре организация, друга такава организация, която си е поставила почти идеалистични цели за промяна на местото, в което живее. Всички знаем, че има много проблеми, правят се опити за решаване, но резултатът според мен никак не е добър. Аз искам на моите деца да предоставим по-добра среда, на всички деца даже, но всеки да почне с неговите. И от собствената си улица, от парка, който вече почти не останаха паркове, освен ако не броим тези комерциализирани пространства, острове и стадиона. И ето за това аз съм тук, каквото мога с професионалната си дейност да помогна да го променим града към по-добър, да стане по-чист, по-зелен. Инфраструктурата трябва да се обърне огромно внимание, но това е сложен и дълъг процес и скъп. Така че подкрепям изцяло кандидатурата на Ангел Василев, човек, който има опит управленски, който е най-важното и е демократ по убеждение. Защото виждаме, че в България много лесно хората изпадат в уклони и се приемат за най-важните в общността си, което никак не е така. Така че надявам се да с каквото можем да помогнем да се променят нещата. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Николай Янев. Аз съм от екипа по електронно управление. Израснал съм в Пазарджик, живея в Пазарджик. Семейството ми е тук. За съжаление, дъщеря ми е в София, но с надежда да се преберем да живеем тук. Ако създадем наистина една по-добра среда за живота. Нашият сектор има много голямо предизвикателство в община Пазарджик, защото тя е застинала някъде между 19 и 20 век, началото на 20 век в този вид услуги.
тук почти няма електронни услуги. Нашата амбиция е да въведем изцяло електронен документооборот в институцията и колкото се може повече електронни услуги, които според нас ще доведат първо до прозрачност, второ до доста по-добра услуга спрямо гражданите и облегчение на служителите в общината. Плюс това тези услуги могат да се предоставят 24/7, което ще е удобно за всички граждани. И нито една от другите теми, с които ние се включваме в разработването на програмата, не може без иновации. За съжаление в Пазарджик няма никакви такива. Ние ще предложим иновации във всяка една област, в градоустройство, в сметопочистването на града, там където е един от основните проблеми на общината. Всички виждате как се почистват общите пространства. Може би по-възрастни от мен като деца си спомнят същия начин на почистване, който не е ефективен и има доста по-добре разработени системи. Така че предизвикателството на екипа за електронно управление е огромен и ние ще направим всичко възможно да направим така, че Пазарджик да е по-сигурен, да има достатъчно електронни услуги, да може да са полезни за гражданите и удобни, както за администрацията, така и за всички. И не на последно място, понеже съм работил в сферата на видеонаблюдението, също искам да кажа, че в Пазарджик няма причина адекватна да не се случи видеонаблюдението, което обещавам до година. Това, което ще общината не е да... Благодаря. Имаше предаване на микрофона е ваш. Мисля, че сега трябва да го кажа. Уважаеми съграждани, моля, бъдете активни, питайте ни, нека да стане дискусия. Заповядайте. Микрофона може да използвате който. Благодаря за дадената ми дума. Казвам се Виолета Тодорова, икономист съм по образование. За кратко време, в периода 2008 година, съм била началник отдел бюджет на община Пазарджик. И тъй като тук не чух като гражданин, не членувам в партия, не съм политически активна, бюджета на общината към господин Янев се обръщам. 40% от този бюджет е за образование. Не чух кой от вас ще отговаря за образованието. Вие ли? Да, не. Чух култура и социални дейности, образование, да, факт, че образование не чух. За чистотата щях да поставя въпроса. Под всякаква критика е, не знам, договор за обществената поръчка изтича ли, не са добри нещата. Друго какво да кажа, занимавам се с бюджет около 30 години. Последните 5 години бях директор на здравната каса, т.е. бюджетирането не се представям просто като гражданин. Това, което чух, много добро представяне. Има още какво да се желая, може би, когато се запознаем с самата програма. Господин Янев. Само да ви кажем две неща. Плана за миналата година, за 22 година е бил 64 милиона за образование, отчет е 60 милиона. Това е държавна субсидия, която е държавна субсидията. Е основна държавна, като малка част, 1 милион 590 е съфинансирана от общината за различни други дейности. И здравеопазването, детските градини, медицински. Здравеопазването, плана е бил 2 милиона 283, разходът е 1 милион 571. Също по-малко, колкото като лице, което да отговаря за образованието и здравеопазването. Вероятно, колежката ще ви запознае с това. Другия въпрос за светосъбирането. Концесията на Брокс изтича на 30 декември. Има проведена процедура и е спечелен от нов концесионер. Той е Интерклинер с фирмата на Кинка Върбаков. Те са концесия. Омега Интерклинер, който обслужва Малоконаре. Да, те са направили концесия. Имам и къща в Малоконаре, там е под всякаква критика сметопочистването. Това е, което е спечелено сега. Тя ще струва с около 1 милион годишно по-скъпо от сегашния. Това значи, че сметката, която ще се направи за следващия бюджет, за да се планират, ще предстои наново да се увеличи такса битови отпадъци.
Още ноември месец предстои да се определи такса смет и необходимите разходи за сметосъбиране и сметоизвозване. Но от 4500 става 5500 годишното възнаграждение на новата фирма. Това е, което е направено до сега. Не се афишира, но е факт. Здравейте! Казвам се доцент доктор Мария Гюлеметова. Защо съм тук? Първо, защото узнах за тази инициатива от информационните средства. Второ, защото ценя на труда на вашия кандидат за кмет и не по-малко към неговата съпруга, моя възпитаничка Мариана, с която се гордея. От математическа гимназия. На следващо място, тук съм, защото, както каза един от представителите ви, за което много благодаря, това е демократичното средство и пътя към нашата мила България, за да намери най-после правилния път на управлението. Демократично управление. Следващо място. Гордея се, че във вашата листа виждам хора като господин Янев, господин Иванов. Защо казвам? Защото това са хората, аз години наред като човек на науката, образованието, следя новостите, в това число и нашия местен парламент, който е по-важен за хората, отколкото ония парламент големия. Защо е важен? Защото той решава проблемите на хората. Така ли е? Да. Затова аз казвам, че ако наистина искате да имате успех, уважаеми господа, не само в мое лице, а в лицето и на голямото гражданско общество в нашата община, то какво ви съветвам да направите като преподавател по устойчиво развитие и опазване на околна среда в нов български? Защо ви го казвам? Защото много политици на най-високо стъпало до местното закона за местност използват това понятие устойчиво развитие, без да разбират смисъла на това понятие. А неразбирането на смисъла, съдържанието на понятията, губи същността на самата политика. Три ще ви подскажа. Три са измеренията на устойчивото развитие, за което пледираме, че ние сме такава община. Има понятие зелен град. Тук вече архитекти и други трябва да я осмислят. Има понятие устойчив град, защото устойчивото развитие означава три измерения. На първо място социална политика, добра политика. Питам аз, добра ли е в Пазарджик, след като за страната и на студентите говоря, в момента безработицата е за страната около 4 промила, а при нас тя е 2 пъти по-висока. Безработица, ето ви едно социално измерение, един индикатор, с който трябва да се съобразим. За какъв устойчив град, когато има толкова висока безработица? Ето идеите на господин, как нашето земеделие, този важен отрасъл за Пазарджик, пише професор Батаклиев, Пазарджик, региона на зеленчукопроизводството с многобройните маслобойни и консервни предприятия в неговата татар-пазарджишка каза. Добре, демографската криза. Другият проблем. Следващия индикатор е икономиката. И тук може много да се помисли. Не само търговски обекти, не само. Още как могат да бъдат ангажирани гражданите на Пазарджик, за да не пътуват до София и Пазарджик, тъй като вие сами казахте, че сме средищен център. И не на последно място, околна среда. Това са трите измерения за устойчиво развитие. Благодаря, че бях и присъствах. Предполагам, че с удоволствие ще бъда откликна на вашата програма, ако мога да бъда с нещо полезно. Благодаря ви още.
Василев. Познавам го от 40 години и знам колко стойностен човек е, затова съм тук и заради децата. Да, той знае, че не е пълната на това образованието. Лично аз смятам, че децата в българското училище трябва да завършат на първо място здраве. Трябва да бъдат научени да живеят здравословно. За моралните аспекти и така нататък е безсмислено да се говори. Но мисля, че ако се случат нещата правилно в образованието, няма да има толкова бити по пътя и всичките простоти и така нататък, които се случват в държавата, защото държавата казва, въпреки че има разногласия тук, нас не няма, държавата я няма. Ако се случат правилно нещата в училище, аз мисля, че могат да се случат и трябва да се започне да се работи толкова веднага. Нали? Професор Денков, сегашният министър-председател, като министър на образованието, мисля, че се опита да направи нещо в тази насока, но имаше много кратка живот в правителство. Все пак мисля, че на местна почва може да започнем от някъде и това е много важно за нас. Защото не може по физическо образование да гледаме децата как следят по тротуарите и не правят нещо. В същото време сме на първо място по затлъстяване и на нормално ниво децата ни. Колко деца са с късогледство, колко деца са с гръбначни изкривявания и така нататък. Това са недопустими неща и са на последните 30 години болешка, според мен. Така че образованието е най-важно на децата и наистина се надявам. Всичко е важно, но там трябва да започнем според мен. Ако там се случат правилно нещата, ще върват и след това на нещата. Така че успех в тази насока и стискам палци и се надявам да мога да помагам ние за това начинание. Успех! Заповядайте, не се смущавайте. Сигурен съм, че има какво да питате. Които ще наследите от предишното управление. И не е разплатение, те са предварително договорите. Значи предполагам, че са с разсрочено плащане и преддоговорени. Тъй като не съм се запознала конкретно с бюджета, нали, колко от тях са вложени следващите 10 години, нови дългове се поемат. От всичките 264 общини, ако не се лъжа, ние сме почти в началото на столицата на Тълсна. Тоест, ще предложите ли вие общинското съвет вашата програма отново вдигане на данъци, непосилно тежко време за населението, не само на град Пазарджик, но на цялата община, всички населени места. Знаем, остават само възрастни хора да живеят там. Как ще се справим с дълговете? Благодаря за въпроса. Много важен въпрос. Бюджетът на община Пазарджик има много възможности. Да, вярвам, че има дългове, да имаш управляеми дългове, не е страшно, дори би казал, че не е лошо. Истината е, че това е един начин да правиш капиталови разходи. Обикновено всички, които се занимават с бизнес, знаят, че към дълг се прибягва, когато трябва да се правят инвестиции. Има пороци в този бюджет. Аз лично участвах в общественото обсъждане, когато предвиденото обществено обсъждане за приемане на бюджета на община Пазарджик. Пак беше от 11 часа. На него, освен представител на нашата организация, присъстваше само още един човек, който беше общински съветник. Там зададохме конкретни въпроси, но в духа на това, което ме питате. Първо, в общината има резерви.
Тоест тези резерви са свързани от една страна към неправомерно изразходвани средства за спорт. Те са в особено големи размери. Това не означава, че ние ще ги спрем, това не означава, че непременно няма, така се каже, няма да ги изразходваме за спорт. Но това е голям резерв. Общия размер на средствата за спорт, капиталови субсидии и издръжка са 12 милиона лева. Собствените бюджетни средства на общината са 43 милиона. Вие си направете сметка. 43 милиона за най... 70? А не, говорим за тази, която е заложена. 43. План 43 има тази година. Господин Ян каза за миналата година, че с 37. Представете си за какво става дума. Какъв е резерва? Това са пари, които някой трябва да управлява разумно. Кой е това някой? Когато говорим, че има обществено обсъждане, то някой сме ние гражданите. Когато се отиваме там като граждани, а когато общината трябва да свърши своята работа, процесът е много ясен. Кмета с неговата администрация трябва да предложи такъв бюджет, че той да покрива според закона за местното самоуправление и закон за публичните финанси, онези най-неотложни нужди на гражданите, каквито Общинския съвет ще утвърди. Затова случайно няколко пъти казах и аз също изразих мнение колко е важна ролята на Общинския съвет. Но пак се връщам на конкретната тема. Дълговете на общината не са толкова големи, ако приемем, че няма скрити такива. Те са напълно в границата на едно допустимо покриване и погасяване. Сега тук мога да отбележа, длъжен съм да отбележа нещо, което, ако вие не го знаете, трябва да го знаете. Община Пазарджик, споменаха се пари за спорт, е похарчила от 2021 година до 2022 и това, което е похарчила до момента за субсидиране на високо спортно майсторство, спорт в частни спортни клубове, които не са общински. Те са частни. Те са по закона за лицата с нестопанска цел. Там общината няма никаква собственост. За тези 3 години община Пазарджик е похарчила над 11 милиона лева. Не говорим за останалите спортни клубове, които са за масов спорт, в които има хиляди деца. Говорим за 2 спортни клуба. Това е спортния клуб Хебър по волейбол и спортния клуб по футбол Хебър. 11 милиона за 3 години. АДФИ, Агенция Държавна финансова инспекция, е направила проверка за 2021 година, с която излезе следната констатация. Аз съм чел подробно целият доклад. Тези пари в размер за 2021 година, в размер само за 2021 година за 3 милиона и 400 хиляди лева са изхарчени незаконно, съобразно, правилната дума е законно съобразно. Тези пари трябва да бъдат възстановени от спортните клубове, които са ги получили. Общината не само, че не се съобразява с това нещо, а ги харчи на следващата година в по-голям размер, залага ги за тази година в още по-голям размер и за следващите години планира да похарчи за още по-голям размер. Тоест, повярвайте, пари има. Разсрочване на задължения е нормално, когато някой е натрупал. Но в този случай има 2 условия. Парите трябва да се харчат законосъобразно, трябва да се харчат и в интерес на гражданите според заложените приоритети. Приоритетите са това, което гражданите решават, но определено е свързано, по-скоро ако говорим за спорт с масов спорт, ако говорим за инфраструктура, с това, което е свързано с трафика, движението и алтернативните средства за придвижване, каквито могат да бъдат велосипедите. Ако говорим за екология, защото тая тема ние засегнахме, но тя е изключително важна. Тук има една група, която е по здравеопазване, която няма в момента представител от нея, но там има хора, които са се записали и те също имат намерение и ще създадат продукт. Екологията е нещо, което влияе на здравето на всеки един от нас. Може да говорим, докторите по-добре знаят, за финни прахови частици. Нашия град е доста популярен на тази тема. Това са ония въздух, който ние дишаме, когато машините за почистване са метлите на чистачите по улицата. Няма лошо, трябва да се намират социални механизми, така че хората да получават заплата и да бъдат назначени на работа, но ще ме извинявате много. Това не трябва да бъде за сметка на здравето на гражданите. Връщам се още веднъж. Бюджета има пари, които се харчат незаконосъобразно в особено големи размери. Всички тези
приказки за големите задължения на общината частично са вярни, т.е. вярни са от гледна точка на това, че общината е харчила едни пари, натрупала е някакви задължения. Между другото, само да спомена, натрупала е над 1 милион задължения за лихви заради закъснени плащания към бюджета. Тоест, това са пари, които, знаете, всеки един от нас дължи, когато плаща ДДС в бизнеса или пък осигуровки в работните си заплати. И ако случайно работодателя не ги плати, дължи така наречената законова лихва от 10%. Община Пазарджик е пропуснала да плаща тези пари. За последните няколко години, не съм сигурен колко, но за последните няколко години само лихвата от тези задължения надхвърля над 1 милион лева. Не ни отговориха точно на общественото обсъждане. Ние поискахме да ни дадат и писмени отговори, и документи, и това в крайна сметка не се случи. Искам да ви кажа, че няма никъде в историята на общественото обсъждане случай общината да е дала някакъв писмен отговор, доколкото на мен не е известно. На нас не ни даде. Ние зададохме писмено своите въпроси. Те бяха подобни на това, което в момента ние коментираме с вас. Отговор не получихме. Разберете за каква злоупотреба става, скъпи съграждани. Общината преразходва над 11 милиона за спортно майсторство, което няма право да прави, същевременно закъснява с плащането на ДДС, осигуровки и други задължения по Данъчно-процесуалния кодекс и трупа лихви, вследствие на тази законова лихва 10%, които сумарно са над 1 милион лева. Това са едни напълно безсмислени пари. Пари, които първо няма право да бъдат задължени, т.е. да не се плащат, и второ, нали, ако имаше альтернатива и още повече задължение да не ги изразходиш незаконосъобразно за това високо спортно майсторство, а също времено позволяваш да се трупат толкова огромни задължения за осигуровки и други такива разходи. Не знам как да го нарека това нещо, освен то не е прекосване. Аз мога да използвам друга дума, обаче понеже това е роля на друга институция, няма да си позволя да я кажа, вие ще сетите за какво става дума. Ние не сме тук за да даваме присъди, ние просто може да даваме само своята оценка за това, кой какво прави. Моята оценка е такава. Това са огромни средства, които госпожата, задавайки този въпрос, също с отговорът ги има и тези пари могат да се използват за погасяване, за разсрочване и за намаляване на това задължение или пък са много по-разумни неща. Така че в община Пазарджик има пари. Бюджета на община Пазарджик има пари. Аз предполагам, че има и други пари, които се преразходват или се изразходват незаконосъобразно. Или не прави. Нека да използваме и тази формулировка. Тоест, решението е наше, решението е на хора, които трябва да имат компетентност да решават как да управляват тия пари. Аз смятам, че там, както се изрази заместник Петър Петров, каза, че е политика на сегашния кмет и той нищо не може да направи. Николай Янев беше с мен, заедно бяхме с Николай Пандезов и Николай Янев. И няколко пъти попитахме, отговора беше в крайна сметка, господа, това е политика на сегашния кмет. И ние нищо не можем да направим, още повече, че тези решения за изразходване на тези средства са потвърдени от Общинския съвет. И затова пак се връщам. Когато гласуваме, не е важен кмета само, важен е Общинския съвет, важен са хората, които влизат там, защото тези общински съветници носят изключителна отговорност. Аз си разговарям с доста хора и мисля, че не се разбира колко е голяма ролята на Общинския съвет. Общинския съвет може да спре всяко едно решение на кмета. Общинския съвет може да задължи кмета каквото си пожелае. Кметът е важен, обаче Общинския съвет е по-важен. И хората трябва да разберат, особено от още повече, това са хора, които освен всичко друго получават заплата за тази работа, което нас съвсем друга тема, както се разбира и облаги получават. Ние сме обсъждали това нещо, дали трябва да е така, но да не отклонявам темата. Да, пари в бюджета на община Пазарджик има. Има и задължения. Тези пари обаче могат да се управляват много по-добре. Ние имаме дори, аз също участвам в групата по бюджет и финанси, ние имаме амбицията да създадем един проектобюджет, т.е. идеен бюджет, да наречем, защото не може да създадеш проектобюджет, нали, всички, които работят в тази сфера, знаят, ако не разполагаш с цялата информация. Сигурен съм, че и Евтим Янев, като общински съветник, знае, че той също не разполага цялата информация. Или много трудно. Дори общински съветник, един общински съветник, който по право трябва да контролира кмета, по някой път им бива отказвана тази информация. Аз съм си говорил с него, говорил съм си с други общински съветници по
Отказвам се тази информация, т.е. тя много трудно се достъпва или по някакъв начин въобще не се достъпва. Тоест, за да направим истински бюджет, ние трябва да имаме пълната информация, но ние сме поели ангажимент да направим един идеен бюджет за община Пазарджик, за да се види, че пари има. Условно, само казвам, ние не знаем какви са скритите задължения на тази община. Имаме там разни предположения. Само маркирам. Има една практика, дългогодишна, ще повторя, заради порочното и незаконосъобразно в много случаи управление за последните 16 години, да се подписват договори, които са тайни. Това също го поставихме като въпрос. Уважаеми господин Гайдаров и господин Петров, заместник кмета, може ли да дадете списък с фирмите, които имате непокрити задължения? Те казаха, сори, не можете да дадем такъв списък. Добре, защо? Отговорът ми, това е тайна. Питам, според кой е тайна? Вика, така, обръща се към нас и казва ми, ако вие имате договор с някоя, ще ги обявите ли тези данни на Селосушани? Това първо обществена институция. Второ, в един договор, ако тези условия не бъдат изрично посочени, ще представляват тайна и не трябва да бъдат обявявани, няма никакъв проблем обществената институция, община Пазарджик, да излезе пред гражданите и да каже, на тази фирма дължим толкова, на тази фирма дължим толкова, на тази фирма дължим еди колко си. Това касае само явните задължения, а това за порочната практика важи за много такива, които... Какво се случва? Ето тук колегите Николай Пандесов, други, които се занимават с строителство и от архитектите могат да го кажат. Вика се определен строител, но се казва така. Почни да строиш. После ще ми пускаш фактури и аз после ще плащам парите. Тоест, какво е това? Правим си някаква частна оговорка, тя може и да е разписана по някакъв договор, а може да бъде дори и не разписана. Говорим за условия, които са извън рамките на обществените поръчки, такива, които могат да бъдат заобикаляни. Там, знаете, има разни норми, които са свързани, не знам колко хиляди в момента за... Това не са. Така, той може да каже по-подробно, като експерт, който дълго години се занимава с това нещо. Но истината е, че такива има. Ние не знаем колко са. Може да са за 5 милиона, може да са за 15 милиона. Тоест, изведнъж, идвайки едно ново управление или една нова администрация с нов общински съвет, да се обзаведе с някакви пари, които в последния момент, в последните дни на старото управление, всички тези, които са вършили тази работа на кмета, аз не ги обвинявам тях. Те в някаква степен са били поканени, повикани, на тях им е възложена работата и вероятно те са си я свършили. Единственото, което са ми казали, не дайте сега да го фактурирате това, дето го правите. Там като дойде момента, като минат изборите, ще ги напускате. Защо се прави така? Пускайки една фактура за задължение, тя автоматично се превръща в задължение в бюджета, нали така? И това е много лоша индикация за всички. Затова те балансират и го правят. Т.е. като казвам те, мога да кажа по-скоро той. Но не, те са. Защото не един човек носи отговорността. Отговорността се носи. Много често хората казват, той кмет е лош, той прави еди какво си. Да, може би е такъв лош, може да е порочен, може да е некомпетентен, може да е неморален, но там има още много хора от администрацията, които носят отговорност. Кмета Гайдаров, заместник кметовете, онези, които разписват бюджетите. Това са хора, които трябва да застанат с имената си и да обяснат защо е така. На мен лично не можаха да ми го обяснат. Аз се опитах да го разбера. Всъщност, аз разбрах защо те не могат да ми го обяснат. Те на нас не могат да го обяснат, защото няма начин да го обяснат. Това е абсурдно. Да харчиш толкова много пари на хората за безсмислени неща, същевременно това, което е задължение да не го правиш и това да води до огромен преразход за лихви в размер на, пак казвам, над 1 милион лева е това, което ние знаем, може би е повече. Това е информация, която много трудно човек може да се добере. Малко, мисля, че дори беше повече, колкото трябваше да се обяснявам. Само да ви кажа няколко цифри. Какъв е дълга на общината? Официално признатия дълг в плана за бюджет за 2023 година е 14 милиона. Признатите неплатени задължения на общината са в размер на 6 милиона в отчета личат миналата година. Видно е от публикуваните бюджети, защото всеки месец общината е длъжна да публикува отчетите на бюджетите си в сайта на общината, Министерството на финансите задължава, че февруари месец неразплатените задължения стигнали до 9 милиона. Всяка година общината ползва един безлихвен заем, който
би трябвало в края на годината да го върне към държавния бюджет, който с годините е натрупан, беше до 5 милиона и 600. Тази година е завишен с още 1 милион и 400 и стават 7 милиона. В общи линии сметнете ги. 14 и 6 и 7, 27 милиона. Това е, което се знае и официално го има. Видно от поименния списък за тази година, 23-та година, и отчета за миналата година, поименния списък за капиталните разходи, се вижда, че част от извършените дейности, планирани миналата година като обекти, които знаем, че са направени, са заложени и тази година за изплащане, а миналата година са сложени с нули. Това значи, че това са обекти, както каза Ангел, които са направени, но не са фактурирани и се появят тази година. И последно, защо определени фирми работят без да заобикаляха обществените поръчки. Това е, те имат договори изключени примерно за 3 милиона, за 5 милиона, за единични видове дейности по ремонтни работи. Екохидро за пътно строителство и благоустрояване и Сигнастрой за отделни строителни работи на община Пазарджик по тротуари, канали, ремонт на сгради и така нататък. Вкъщи, ако викнете човек да ви закърпи мазилката, ще ви вземе много по-скъпо, колкото трябва да ви измаже цялата къща. Така че това не са цени, с които би трябвало да се правят нови обекти, изцяло ново инфраструктурно строителство, както бяха доста от пътища, които се направиха в града и биха могли да бъдат ревизирани. Така че той е прав. Средства има, но не се ползват и разходват икономично, целесъобразно и ефективно. Много въпроса към архитект. Може да се представи като работещ инвестиционни проекти, т.е. се занимавате с това. Имате ли някакви инвестиционни насоки за изграждане на жилища в този град? Тъй като знам, че към момента в общината са регистрирани много хора, които чакат за жилища. Това са многодетни семейства, млади семейства, това са хора, израсли в институции, които действително имат огромна нужда от жилища. Другото, което исках да попитам, предвиждат ли са някакви инвестиции в изграждане на домове за стари хора? Тъй като всички знаем, не е тайна в този град, в нашите домове за стари хора, че се чака някой домове, за да бъде настанен друг човек. Другото, което искам да попитам, така предвиждат ли са някакви инвестиции. Наскоро това наводнение, което стана по нашето Черноморие, ако то беше тук в нашия регион, сигурно сега град Пазарджик щеше да бъде под вода. Първо, минавайки пеши по моста, може да се снима долу под водата. Такива големи са процепите. Да не говорим, че коритото на реката, дори и днес, минавайки пеши, се виждат 200-300 метра почистени в дясно. Да не говорим в ляво към острова. Другото нещо, от което ужасно много се срамувам в този град, това е всяка сутрин, отивайки на работа, виждам хората от Броксли са, откъде са, жени, които влачат найлоните с някакви жалки метли, повързани от клони, от изсъхнала трева и така нататък. Предвиждали са някаква по-модерна техника за почистване на този град, за да има действително някакви реални резултати в почистването на града. Сега по отношение на жилищно строителство, аз се очудвам малко, защото обикновено напоследък хората се оплакват от презастрояване в центровете на градовете. И специално моето наблюдение е, че основно по отношение на жилищно строителство, даже според мен в града е надминат реалното потребление. По-скоро разбирам, че въпросът беше за общински жилища. Това аз в случая не мога да отговоря. Дали има възможност чисто финансово да се осигури изграждане, закупуване на общински жилища.
Това, което имам предвид и в нашата програма беше заложено, е възможността за усвояване на някои нови територии в града, които биха могли да привличат и по-образовани, и по-млади хора от съседните градове, като Пловдив и София, където там се наблюдава още по-голям струпване на хора и затруднено обслужване на хората и просто младите хора търсят един по-спокоен живот. Възможността за това нещо е в територии, които са от подхода от магистрала Тракия, даже в общия устройствен план на общината е заложено изместване на сградата на затвора. И тази зона между парка, стадиона и Ивайловско шосе би могла да се превърне в една нова територия, която да се приобщи към град Пазарджик. По отношение на старческите домове, наистина това е един проблем, който се наблюдава с застаряване на населението и се явява като проблем в цяла Европа. Ние, за съжаление, не сме по-далече от тая проблематика. Би могло да се реши по отношение на някои зони, които са в зоната на болницата. Там също имаше дом за стари хора. Другият въпрос беше за чистотата. Наистина, за съжаление, чистотата се поддържа с някакви архаични средства. Въобще в Пазарджик не може да се види. Съдовете за смет са изключително амортизирани и има много по-съвременни средства. Това и Николай Янев сподели. Би могло да се използват подземни контейнери на места или пък контейнери с автоматично затваряне на капаците. В много квартали се наблюдава необходимостта от обособяване на места за биологични отпадъци от дворовете на хората, за по-едри отпадъци, които не могат да се събират в контейнерите. Просто трябва да има такива места, които в определени дни от седмицата или от месеца да се обявяват, да има възможност гражданите да оставят там тези отпадъци, които да се съответно в определени дни да се извозват. Това да кажа, ако някой може да го допълни. Ще допълня само съвсем кратко, защото свързвам първи бюджета и финансите. Да кажем, в по-смелите предположения, може би 1 милион лева струват машините, които, говорим по-смели предположения, 2 или 3 машини, които са за почистване на улиците и по-портативни за почистване на тротуарите и градските площади. Знаете, че такова нещо в Пазарджик не се прави. Мисля, че никой не е виждал как така да се чистят площади. Аз такова нещо не съм виждал. Ако се чистят нещо, може би само се метат, не знам по-друго. Аз виждам изключително мръсна. Това няма как да се почисти, ако няма машини. Ако приемем, че смелото ни предположение от 1 милион лева за тези машини, те могат да се вземат на лизинг, дори не е необходимо да се взима кредит. Това е практика, особено банките или пък лизингодателските дружества, няма никакъв проблем, когато става въпрос за община. Общините са много приятни клиенти, защото нещо казвам, те никога не могат да фалират и банките и лизинговите дружества ги харесват. Това не означава, че парите си трябва да се харчат невнимателно. Напротив. Но 1 милион лева на лизинг за такива машини с 5 годишен срок на разплащане, това са 60 месеца. Това прави заедно с лихвите от порядъка на около, да са 20 000 лева на месец. Не само плащат повече. Нали, аз пък казвам, тези хора, нали, роми или както си ги наричаме и цигани, аз не мисля, че това е или хората, които без значение какъв е тяхната етнос, те замърсяват въздуха, те не почистват. Значи, когато мине един такъв човек с метла и вие минавате пред него, след него, нали, си даваме сметка какво дишаме и хората, които дишат. Това е много лесно решение. Тоест, 20 000 лева струва това, което да имаме значително по-чист град със съвременно почистване, с почистване на площадите. Пък казвам, това е по-смело предположение, може и по-ефтино да излезе.
което може тези пари могат да се намерят само спестени пари за заплати на такива работници. А по отношение на социалната дейност, тъй като тези хора имат наемането на тия хора е някаква форма на социална функция. Повярвайте, тези хора могат да бъдат наети в много други сфери. Аз измислям, например, озеленяването, почистването на зелените площи или поддържането на зелените площи. Не знам, сигурен съм, че ако седнем и да се размислим, ще намерим много други социални, т.е. начини, с които да ангажираме тези хора. Градът ни, уважаеми съграждани, може да бъде много, да не кажа съвършено, но много чист. Това не включва сметосъбирането, което е за контейнерите, там въпросът е доста по-сложен. Това е вече договори с сметосъбиращата фирма, там никой между другото не спомена, но ние сме говорили с него за съвременните методи за контрол на сметосъбирането. Т.е. нивомери на кофите, GPS-и на автомобилите, които събират кофите, т.е. контрол на фирмата, която по сметосъбирането, защото там се плаща на количество изхвърлен отпадък. Това са неща, които ще ни спестят нашите пари. И ние ще ги насочим в нещо много друго, по-смислено и ще живеем в един чист, по-екологичен и с по-добра инфраструктура град. Искам да ви отговоря на въпроса за жилищата, общинските жилища за крайно нуждаещи се и семейства с повече деца и неравностойно положение. Значи има такава практика в други общини в България, смея да твърда, за София съм сигурен. Общински терени, може да се помисли за общински терени, които общината да предостави на инвеститори срещу така нареченото обезщетение, както се случва в частните договорки. Много често. Вместо да продава терена за без пари, наистина Пазарджик се продава терени за много малко пари, може общината да каже на един терен, който е 2000 квадрата, да се предостави с решение на Общински съвет и по някаква форма на договор, с гаранции, разбира се, че може да построи такъв тип сграда, да кажем в район с един коефициент на интензивност за застрояване 2, кинт, така наречения, много от вас не ви говори сигурно нищо. Това се умножава площта на терена по този коефициент, се получава сграда 4000 квадрата. Ако общината получи едно обезщетение, дори да не е пазарно, малко по-ниско да бъде, тогава тя би могла да получи много наброй жилища, голяма квадратура на брой жилища, които да предостави на такива крайно нуждаещи се семейства. Това е един метод, един начин да общината да осигури такива жилища по-скоро на тези хора. Това искам да кажа. Аз знам, че доста време мина и не е лесно толкова време да си в залата и да си говорим, макар да обичаме града си, общината толкова много. Повярвайте, ние тук може да стоим много дълго време, но вече сме дължни да се съобразим с вас. Затова ще ви помоля, наистина, ако имате въпроси, задайте ги, за да може да отговорим и да ходим да продължаваме да пишем на плана. Добре. Те въпросите сигурно ще няма да свършат. Не знаем, че ние сами си ги задаваме. Въпросът е да има дискусия. Първо, т.е. не първо, а май вече върви към последно. Всички от тези, които искат да участват активно от вас, от вашите близки, от тези, които имат качества и вие познавате такива, сигурен съм, че това е единствения смислен и работещ начин да направим този град по-добър. Поканете ги. Сега ние сме направили тази форма на местна политика чрез сдружение. По никакъв начин ние не претендираме, че трябва да сме единствените и сме неповторими и сме най-великите. Готови сме да
сътрудничим, да работим с всеки един друг екип, който има някаква своя логика или някаква своя организация. При нас няма конкуренция. В политиката, за разлика от бизнеса, не е смислена конкуренцията. Това е нещо, което пак мисля ще да го кажа. Не мога да приема, без значение от коя политическа организация си или от коя гражданска организация ли си, че ти трябва да си в някаква форма на конкуренция с останалите, когато става въпрос за интереса на твоята държава или на твоя град. Да, може да има различни платформи и политически възгледи, но в крайна сметка целта е тази. Заедно, тук, всички с компетентност, за да постигнем това, което търсим. С това завършвам. Моята съпруга ми дава сигнал, така се разбрахме, почна да говоря много, тя ми дава. Знаете как е? Благодаря ви, че сте тук. Аз съм щастлив, че ви виждам тук. Лично мисля, че колегите също могат да кажат, че са доволни. Не е въпросът ние да сме доволни, въпросът всички заедно да постигнем нещо. Затова хубава вечер ви пожелавам. Включете се в нашето движение, Сдружение развитие за Пазарджик, или в всяко друго, което е готово да сътрудничи и заедно да направим ден по-добър. Хубава вечер.